След проведените анкети от вчерашния ден се представиха хората много добре. Почти всички успяха да отговорят на въпросите, които ги зададох. Всеки има продукт на Грое в тях. Всеки използва Грое и най-вече се радва на качеството, което предоставя Грое. Нека да видим днес как ще продължим с следващите анкети. Здравейте, казвам се Зино и тук съм с Милена Костадинова. Милена. Много ми е приятно. Позната ли ти е марката Грое? Имаш ли нейн продукт? Да, разбира се, позната ми е марката Грое. Ползвам за момента само една слушалка, но по принцип съм запозната с тази марка. Супер, добре. За всеки, който не знае, Грое е световен лидер за цялото обзавеждане на бани и кухни. Важно ли е да се пести вода и енергия? Разбира се, особено в днешно време. Но знам, че е добра марка, както казах, ползвам една слушалка и съм изключително доволна. Почитате водата? Охладена, филтрирана, газирана, нормална? За пиене или за къпане? За пиене. Ами, по принцип, предпочитам изворна вода и използвам и филтрирана вкъщи, да. Предимно за готвене. Супер, добре. Не знам дали знаеш за смесителя на Грое, Blue Home, който дава тази възможност за всички тези типове вода в едно. Като си закупувате продукт на Грое, според вас, кое е определящото? Кое трябва да видите първо, за да го закупите този продукт? Нали, смесител, душ, ръчен душ или каквото и да било? Ами, по принцип, не само за продуктите на Грое, като потребител аз търся качество и функции и тогава вече следя и цената, естествено, защото тя не е маловажна, но за мен са важни всичките тези други качества, нали? Да изпълни моите нужди, изисквания и тогава вече и цената е определяща, но това е. Точно така. Ако закупите от Грое, то ви предоставя технология, иновация, устойчивост и дизайн в едно. Тук съм с Станислав, приятно ми е. Много ми е приятно. Позната ли ти е марката Грое и имаш ли нейн продукт? Да, позната ми е, значи в банята смесителя ми е на Грое, съм много доволен, в смисъл много са качествени като продукти. Супер, добре. Според теб важно ли е да се пести вода и енергия? Със сигурност е важно, живеем в такова време, че има градове в България, където имат сънаводен режим, така че за мен би било ценно и полезно хората да спестяват и да пестят вода, енергия, защото ще живеем в едно по-добро общество. Точно така, добре. Знаеш ли как работят термостатите на Грое? Термостата за душ. Честно казвам, не съм много запознат. Предполагам, че точно идеята е да пести енергия, нали? Но не съм запознат. За всеки, който не знае, и на теб също, термостата за душовете на Грое поддържат постоянна температура, докато си взимаш перфектния душ. Как предпочиташ една вода? Охладена, газирана, филтрирана? Охладена, бих казал филтрирана също. Не съм фен на газираната. Но не знам дали знаеш, смесителя Blue Home на Грое дава точно тази възможност всички тези води в едно. Последно, кое е според тебе определящото нещо при покупка на смесител за баня или кухня? Примерно, кое е първото нещо, което гледаш? Със сигурност гледам външния вид, гледам да ми хареса. Гледам също така цвета, дали ще ми допада в банята, да кажем, и в кухнята. Това са най-важните неща и разбира се гледам да е качествен, защо не и да е на Грое. Така че, да. Точно така, ако си закупите от Грое, ще имате устойчивост, технология, дизайн и иновация в едно. И тук съм с Милена. Милена, много ми е приятно. Позната ли ти е марката Грое, имате ли нейн продукт вкъщи? Да, позната ми е, имам душ вкъщи. Супер, добре. Според теб важно ли е да се пести вода и енергия? Много е важно. Е за околната среда, за цялото общество и човечеството. Кое е първото нещо, което гледаш, като си купуваш, примерно, продукт на Грое? Кое е първото нещо, което гледаш, за да го купиш този продукт? Ами качеството и цената. Супер, точно така. Ако закупите от Грое, то дава устойчивост, технология, дизайн и иновация в едно. Знаеш ли как работят термостатите на Грое? Да, знам. Те работят с пластина специална, която съответно нагласяш си температурата и само с едно движение можеш да ползваш вече нагласена температура всеки път. Точно така, много добър отговор, браво на вас. За всеки, който не знае, поддържат постоянна температура, докато си взимате перфектния душ. Тук съм с Мирослав. Мирослав, много ми е приятно. Позната ли ти е марката Грое и имаш ли нейн продукт? Разбира се, ползваме вкъщи продукти на Грое. Супер, добре. Можеш ли ми кажеш поне един продукт, който ползвате? Душение на Грое. А според теб, важно ли е да се пести вода и енергия? Важно е, разбира се. Знаеш ли как работят термостатите на Грое? Честно казано, не. Той е термостат за душ и поддържа постоянна температура, докато си взимаш душ. Кое е най-важното за вас, като купувате продукт на Грое? Примерно смесител за баня или за кухня. Кое е първото нещо, което гледате и кое е определящо за вас? Качеството на продуктите. Идеално. На марка и затова разчитаме на нея.
Супер, добре, точно така, за всеки, който си закупи от Грое, те дават устойчивост, технология, дизайн и технология в едно. Тук съм с Таня? Таня, много ми е приятно. Позната ли ти марката Грое, имаш ли нейн продукт? Да, разбира се. Имам душ. Важно ли е за теб да се пести вода и енергия? Абсолютно, много е важно. В днешно време трябва да правим всичко възможно, за да успяваме да опазим всичко около нас. Кое за теб е най-важното нещо при покупка на смесито за баня или за кухня за Грое? Кое е първото нещо, което гледаш преди да си купиш нещо? Дизайна е първото нещо, което гледам. Искам да отговаря на изискванията ми и да е функционален, т.е. да има отделни функции, които ти можеш сам да определяш и да регулираш. Каква вода предпочиташ за пиене? Охладена, газирана, нормална? Страшно студена и охладена. Супер, добре, смесителна на Грое Blue Home дава точно тази възможност за всички тези води в едно. Тук съм с Димитър Янков. Димитър, много ми е приятно. Позната ли ти марката Грое и имаш ли нейн продукт? Нейн продукт нямам, но марката знам, че е доста качествена. Близки, познати, общо взето има такива неща вкъщи. И дори от ефтините серии знам, че добре се държат нещата. Супер, добре. Според теб важно ли е да се пести вода и енергия? Трябва да почнем оттам. Пък дали е важно, много ясно, че е важно, защото започваме оттам. Знаеш ли как работи един термостат за душ на Грое? И да, т.е. си представям си като нещо да завъртваш и то си фаща температурата автоматично. Точно така, термостата на Грое, точно това, нали, прави, поддържа постоянна температура, докато се къпеш. Как предпочиташ една вода за пиене? Филтрирана, газирана, охладена, нормална? Филтрирана със сигурност и нормална. Добре, смесителна на Грое Blue Home точно дава тази възможност за всички тези води в едно. Кое е първото нещо, което гледаш при закупука на смесител на Грое? Първото нещо определящо за теб. Кое е най-важно? Значи аз поне съм такъв, гледам отзиви първо. После, вече питам приятели, познати, след това търся това, което най-много ще ми пасне на мен. Супер, добре, точно така, ако закупите от Грое, то ви дава устойчивост, иновация, дизайн и технология в едно. И тук съм с Нели? Нели, много ми е приятно. Позната ли ти марката Грое, имаш ли нейн продукт? Позната ми е, но нямам нейн продукт. Според теб важно ли да се пести вода и енергия? Много е важно, да. Аз съм голям защитник на опазването на околната среда. Добре, супер. Знаеш ли как работи един термостат за душ на Грое? И имам някаква представа, но технически не. То поддържа постоянна температура, докато се къпете, нали? Да. Точно. Добре, как предпочиташ една вода за пиене? Филтрирана, охладена, газирана, нормална? Пия я нормална, нямам кана за филтриране вкъщи, но абсолютно ползите в състоянието, в което се намира водата в София, България, на места, разбира се, би могло да се помогне за качеството на водата с пречистване. Точно така, също, за всеки, който не знае, смесително на Грое Blue Home дава точно тази възможност. Окей, и последен въпрос. Кое е първото нещо, което гледаш при покупка на смесител за баня или душ? Кое е определящо за теб? За мен е важно марката да е с история, с качество, свързана с добри продукти, с добри отзиви от клиенти на марката, да са издръжливи, разбира се, продуктите във времето, да имат гаранция, разбира се, да изглеждат добре и да пасват на това, което аз търся като размери и дизайн. Точно така, Грое точно това предлага. Качество, дизайн, устойчивост и технология в едно. И тук съм с Пламен. Пламен, много ми е приятно. Позната ли ти е марката Грое, имаш ли нейн продукт? Да, познато ми, обаче нямам нейн продукт, но имам колеги, които имат вкъщи. Важно ли според тебе да се пести вода и енергия? Да, задължително смисъл в днешно време с всички там енергийни норми, които се налагат в Европейския съюз, така че на 100%. Окей, добре. Знаеш как работят термостатите на Грое? Термостат за душ, най-нормален. Термостат за душ, да, поддържат постоянна температура, на колко ти настроиш. Не знам, че имат вратки, които примерно искаш да е на 40 градуса, 45 или 50 и тя си поддържа температурата на топлата вода или на студената. Да, точно това. Как предпочиташ една вода за пиене? Филтрирана, охладена, газирана? Охладена. Задължително, да, смисъл. Газирана много рядко и така. Добре, окей. И кое е определящо за теб при покупка на смесител за баня или за кухня, примерно? Кое е първото нещо, което гледаш, за да купиш този продукт? Може би дизайна на първо място.
На първо място дизайна, предполагам последствие функционалността ще се разбира каква е, нали? Но тя марката си добра, така че. Точно така. Това, ако вземете от Грое сега, нали, имате устойчивост, технология, иновация и дизайн в едно. Благодарим за отделеното време. Пожелаваме ви весели празници, топлина и любов в сърцата ви и да ви върви по вода с Грое.